Здравейте, мой Сервайн! Вие сте при Марто 51 и в 16-ти епизод. В миналия епизод, тъй като SD картата ми спря точно преди да вземем яйцето, взехме ето това. Няма да го използвам, защото има само две атаки. Така. И се бихме ето тук. Така. Слизаме надолу. О, гадост! Ето тук бяха много трудни. Или поне една от тия тук бяха много трудни. Беше много трудно. Защото имаше последната еволюция на крътицата. Но сега и аз я имам. Също и на змията, и на прасето. Сериозно ли? На мен да ми се падне лековите на него? Да, няма значение. Това е демоничен, мисля. Така, това е воден джет. Странно, има скала покемонска атака. Има две атакуващи и две съживяващи. Естествено ще използвам атакуващата. Това даже увеличава скоростта. Значи все пак водните атаки имат предимство пред електрическите. Така че електрическите може да ги победите с почти всичко, освен с огън явно. И с огън. Така. Мисля, че беше средния портал. Този терен тук сигурно е най-лесният от всички. Да, ето тази е. Тази е много трудна. Имате го в предвид. Такива. Ето това е последната еволюция на това малкото бухоче. О, какво ви казах, че е супер труден? О, мъртъв съм. Мъртъв съм. Найдех левел. Те са на 34-ти, аз съм един левел по-голям от тях. Даже станаха два вече. Това ще го оставя за последно, за да мога да вдигна на тия левелите. Ето я жабата. Върховното на огнените. Която е много силна. Наистина е много силна. Ай! Какво ви казах, че е силна? Значи, ударили един, има ли някой, който също понася атаката? Мъртъв.
Добре, за първи път птичето да ми остане. Така, ето вдигнахме 2 левела, 1 левел. О! Ето, птицата еволюира. Това е нейната последна еволюция. Най-силна еволюция. Добре, идваме тук, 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 тук. Така, това колко е? 21, 11, да, това. Това колко е? 15, 6. Така. Ти какви атаки имаш? Имаш ли да имаш за живот? Добре, на тебе ще ти дам, обаче. За живот. Тук е за картата. Добре. Птицата ни еволюира до последна еволюция. Защо? О! О, чао, чао! Ето каква е ползата да имаш птицата. Тя е и да изслагаш кристали, тя е много силна. Може да има малко живот, но е много силна. Още от пингвинчето. Оле, този път направо ги разгромих. Що спиш? Нямаш право да спиш. Добре. Този път беше по-лесно, отколкото очаквах. Само от втория път. А миналия път го направих от 5. 5 пъти я победих. Даже нямаше и 5 пъти. Доста повече от 5 пъти бяха. Така, вижте каква е ползата, когато птицата ти е еволюирана. Вече всичко е еволюирало, всичко му е еволюирало до макс. Имаме 3 ключа, но сега къде е портата? Не се знае. Къде е червената порта, къде е? Насам е, сигурно насам. Да, насам. Само с стрима. Този клип продължава по-дълго, затова ще спра битката за малко. Ето, победихме. Както виждате, имаме само 2 мъртви. Това... Оле, това е последното. О, да.
Взимаме яйцето и това ще бъде края на този клип. Ами добре, ще го видим. Добре, аз бях Марто 51. Не забравяйте да лайквате клиповете, ако са ви харесали. Абонирайте се, сабскрайбвайте се и чао!